Уважаеми господин Председател, уважаеми министри, които ги няма, уважаеми дами и господа колеги народни представители! Движението за права и свободи има няколко предложения към тазгодишния бюджет в частта земеделие. Най-кратко те се систематизират в три основни групи. Това са средства за допълнително възнаграждение към персонала, средства за Селскостопанска академия и средства към Агенцията по градушките и Агенцията и Държавното предприятие на напоителни системи. 10% стандартно увеличение, което така иначе е през 2019 ще се състои, с този бюджет, който е предвиден за фонд работна заплата, колеги в Министерството, даже и не покрива предвиденото 10% увеличение. Първо. Второ, голяма част от персонала на Министерството работят на най-тежката част на фронт линията, на линията с взаимоотношенията с земеделците. Това са общинските служби по земеделие и гори, това са контролиращите органи в Агенцията по безопасност на храните. Така ли не, че тези хора, които осигуряват контрола върху качеството и безопасността на храните, които ние ядем, те не бива да стоят на едни минимални заплати, защото не може да се разчита иначе на какъвто да е контрол от тяхна страна. Следващото перо, което настояваме така и предлагаме да се увеличи, това са средствата за Селскостопанска академия. Колегата Апостолов говори за това, мисля, че и колегата Бачварова също ще говори. Няма да повторям колегите, така ли не, че Селскостопанска академия е един наш институт, който от дълги години работи, в който има много солидни кадри, много хабилитирани лица. За съжаление, заради липса на средства, от година на година тези хабилитирани лица напускат, професори, доценти и така иначе нивото на българската селскостопанска наука пада. С едни 3 милиона лева, които е нашето предложение да се подпомогне Селскостопанска академия в повече, мисля, че това по никакъв начин не би нарешило бюджетния баланс за бюджет 2019. Следващото перо, което предлагаме да се увеличат средствата, това е в Агенцията за борба с градушките. Това е също един недофинансиран сектор, хронично недофинансиран, години наред недофинансиран, в резултат на което всички вие сте свидетели на пораженията, които търпят нашите земеделски производители от градушките, и плюс обещанието, което имаше Министерство на земеделието за 2019 година, ще разшири площадките за опазване от градоносните облаци. За това нещо трябва допълнителен ресурс, колеги, и тази инициатива, хубавата, която имаше Министерството, според мен, ако ние не подкрепим увеличаването на този бюджет, това нещо няма да се постигне и ние ще останем на същите територии, които се опазват, както и за миналата година. Още 2 милиона предвиждаме или така настояваме да се допълни към бюджета на напоителни системи, също едно недофинансирано хронично дружество наше, което има една несвойствена функция, освен да подава поливна вода за земеделците, има една несвойствена функция да предпазва от вредното въздействие на водата. Това е една общонационална, общополезна дейност, която също не се финансира, за която обаче, за съжаление, се сещаме след като се наводниме, като в Бисер и други части на страната, и след това търсиме варианти как да излезем от ситуацията с много повече ресурс от това, което предвиждаме тук. Общо това, което предлагаме като увеличение в тези 3-4 пера, колеги, е не повече от 10 милиона лева. Мисля, че за един бюджет от рамките на 100 милиарда, мисля, че 10 милиона лева са капка в морето. И тук тона ми става минорен, колеги, тъй като това предложение го имахме и миналата година. В този късен час на мене ми е ясно, че пак никой не чува, пак никой не разбира за какво става дума. И тогава този разговор не ми се иска да го водим след поредното наводнение и след поредната епизодия по болести по животните, не дай си Боже, и по хората. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин Абазов. Реплики?